О, изсмя се! Да! Млъквай! Хвана ме неподготвен. Смехът си смях, трябва от някъде да почнем. Тъпо ми е, че беше тия, не аз. Да, не си забавен. Де? Хей, Риби, ти искаш ли да сме в един отбор? Извинявай, този път ще показвам на Джакс наоколо. Спокич, забавлявайте се. Хей, Зак! Здрасти, загубенячко! О, боже, и аз! Непрестанно псувах, но цензурата е гъс. Трябва да внимаваш нея, ще те развали. На здраве! Дали? Днешното приключение беше забавно. Радвам се, че съм те развеселил. Някога правил ли си нещо, за което съжаляваш? Да. Някога дишала ли си въздух? Имам предвид нещо там отвън, което не можеш да поправиш и ти е само в главата. Аз спрях контакт с нашите, като се изнесох. Те бяха крайни мормони, а аз не бях. И все пак ми се иска да мога да ги видя отново. Но съм заключена тук. Това начина да се пробваш да се отворя към теб ли е? По-скоро, че ти имам доверие. Казах ти, че бях бездомен. Какво повече искаш да знаеш? Ти на мен? Да, но... Просто... Много е понякога. Ти си много. Но все пак те харесвам. Много е наред. Много е наред, така ли? Имах странна връзка с нашите. Разделиха се точно като почвах гимназията. Никога не съм бил близък с баща ми. Беше там, но също така и някак си не беше. Никога не се гордееше с мен и аз винаги покрай него се чувствах като разочарование. Все едно никога не можах да стигна очакванията му. И когато се разделиха, аз просто не го видях отново. Мислех, че се разбирам повече с мама, но след като той се тръгна, тя се промени. Когато показвах слабост, бях по-малко мъж от него. Когато се вбесявах, бях гаден колкото него. Беше объркващо и все едно и липсваше. Но и го мразеше. И аз станах мишената за всичко това. Един ужасен ден. На мен просто ми стана в повече от всичко това. Казах и нещо, което съжалявам, че съм ми казал. Нещо дълбоко и лично, което мислех, че ще отдалечи. Но, тя ми се присмя. После ми се вбеси и не се спря. Толкова лични, гадни обиди, които не свършваха. И въпреки всичко това, нещото, което най-много ме издразни, беше, че след всичко това тя ме прекърна. Аз не знаех какво да направя. Паникьосах се и избутах я от мен с всички сили. Тя падна назад. И тя не се изправи. Не знам дали просто се опитваше да ме накара да се чувствам зле, но никога не разбрах отговора. Аз просто избягах, колкото надалеч можех. Каквото и да съм ми направил, никога няма да разбера.
Явно има доста неща, за които съжалявам от този ден. Вярвам, че е наред. Щом полицията не е тръгнала след теб, значи е добре. Извинявай, аз казах твърде много. Стой! Радвам се, че ми се довери. Това е засрамващо. Тайната ти е в безопасност. Хей, Джакс там ли е? Мисля, че намерих... Не е удобно сега. Сега е добре. Какво искаш? Сега, ако не е удобно, ще се върна. Така да е, супер. Добре. Ако кажеш на някой за това, което ти казах днес, никога повече няма да ти говоря, окей? Да, аз... Супер, чао! Защо съм такъв идиот? Хей, Джакс. Виж, за вчера. Извинявай, ако съм те накарала да се почувстваш некомфортно или... Какво? За какво говориш? О, за това... Нали знаеш, че това не е истина? Какво? Тази глупава историка от някой тъп филм? Не, но пък се хвана. Аз ще тръгвам. Добре. Хей, да сме в един отбор? Не, този път съм с Кофмо. Може би следващия път. Чувствала съм, че трябва да изглеждат така. Хей, искаш ли да сме в един отбор? Не, с Кофмо съм. Окей. Какво и става на Ребит напоследък? Нямам представа. Какво? Аз ще отида в кафенето. Добре. Защо ми го казваш това? Нямам идея. Хей, Джакс, може ли да поговорим? И за какво можем да говорим? Не знам. Това, което става между нас, може ли да го спрем? Липсва ми да си говоря с теб. Тук сме. Говорим. Какво повече искаш от мен? Просто искам пак да сме приятели. И за какво? За да можеш да бъркаш в личния ми живот и да го държиш срещу мен? Това ли си мислиш? Не може да искаш това! Защо? Защото ме познаваш толкова добре? Защото сме най-добри приятели? И знаем всичко един за друг? Близки приятели! Извинявай за онази вечер, но не искам тази тъпа грешка да заличи цялата Хайде връзка. пак! Защо ще си фиксирана върху онази вечер? Нищо не се случи! Продължаваш да си представяш неща, които не са реални! Ти си тази, която ме използва! Ти ме манипулираш! Съжалявам. Ще те оставя на мира. Хей, ако Рибит каже нещо за мен, знай, че не е истина. Какво? Хей, рагата! Какъв беше филма, за който говореше по-рано? Кога пък съм... вчера ли? Хей, Джакс, да си виждал Рибит днес?